Здравейте, приятели! Аз съм Ива и днес ще ви вода в Малта. Може да се каже бюджетната дестинация на островчето Малта, което е в бароков стил и е страшно красиво с сградите си, с архитектурата си. В момента съм до Валета. Има един от трите града до Валета, на яхтеното пристанище. Времето е чудесно за ноември и е много, много, много хубаво. Така. Вървиме към Валета и допълнително ще ви покажа други неща, но на този етап сме на яхтеното пристанище. Забравих да ви кажа, ако ви харесва, абонирайте се и кликнете на харесване. Ето е крепостта Сейнт Анджел. Страхотен просто.